Здравейте! Представете си, че бързате за работа. Жена ви ражда. Колата ви гори. И бързо се качвате в асансьора, но за ваше щастие засядате. И за още по-голям късмет си забравяте и телефона. Затова днес ще ви покажем 5 неща, които да правите, ако заседнете в асансьор. Номер 5. Вдигнете купон. Номер 4. Сгответе си, просто за да не обладнете. Номер 3. Както вече знаете, потанцувайте с вашето куче. Номер 2. Напушете се с наргиле. И номер 1. Снимайте се за Facebook. Това беше всичко от нас за днес. Влезте в нашата Facebook група, където ще видите Gangster Comics. Също така посетете нашата VBOX група, фенове на Gangster. И посетете нашия втори профил Gangster Vlog. А също така не забравяйте да посетите и линка за Мариан. Нека да му помогнем.